Няма нищо по-добро от красотата и топлината на естествения паркет. Благодарение на днешните техники за лакиране, неговата поддръжка никога не е била по-лесна. Може би вие все още поддържате паркета си по стария начин, както са ви казали роднини, приятели, даже и професионалистите. Да навлажните парцал с вода и оцет и да използвате сапуни или почистващи препарати. Може би сте се объркали от приказките за така наречения нов начин, използвайки скъпи продукти за еднократна употреба. Нека ви запозная с правилния начин за поддръжка на вашия дървен пот. Това са продуктите на Bona-Hicks. Тук в местния магазин ще намерите материалите на Bona-Hicks, които включват цялата линия от шведските почистващи продукти. Освежителя за дървен пот, системата Floor Care и кърпи от оригинален звездообразен микрофибър. Защо да се доверите на Bona-Hicks? Това са продукти, на които повече от 80 години се доверяват най-много клиенти от целия свят. Доказателство – Bona-Hicks покрива някои от най-красивите подове на Земята. На кого друг да се доверите за вашата инвестиция? В този магазин са нашите консултанти, които отговарят на вашите въпроси и ви помагат при взимането на решение за подходящия продукт. Нека да погледнем линията от продукти, които Bona-Hicks предлага. Шведската формула на продуктите за почистване и поддържане на Bona е развита и формулирана за спецификата на дървения под от фирма изцяло отдадена на правенето и поддръжката на дървени подове. Нашата фирма се занимава единствено с това и го прави добре. Почистващите препарати на Bona може да се използват върху керамични плочки, ламинати, пластмаса, мрамор и гранит. Те се използват веднага, нямат нужда от смесване и разреждане. Те са на водна основа, не са токсични и са безопасни за употреба. Носят символа за опазване на околната среда, уверение, че правите правилния избор за вашите семейства и екологията. Продуктите се продават в еднолитрови спрей бутилки. Care се предлага и в голяма 4-литрова туба за допълване на спрея. С системата Bona-Care получавате всичко, от което се нуждаете, за да почистите вашия дървен пот по правилния начин. Получавате система с почистващ продукт, почистващата кърпа, изработена от оригиналния звездовиден микрофибър и ръководство за употреба. В днешния забързан начин на живот, вашият пот получава наведнъж много бонуси. Хайде, момичета, закъснявате за училище. Мръсотия, кал, петна, лепкави разливания. Подходящото и редовно почистване и поддържане ще удължат живота на вашия паркет и ще запазят красотата му години. Какво препоръчва Bona System? Първо, изчистете с прахосмокачка, като накрайника да бъде мека четка. Почистващата кърпа събира замърсяванията, прашинките и животинските косми. Защо? Защото неговите високотехнологични микрофибри са невероятно малки и само 1/100 от дебелината на косама. При обикновените памучни кърпи фибрите са кръгли и частиците от замърсявания се събират лесно, но и лесно изпадат обратно. За разлика от тях, съвременната микрофибърна кърпа с микроплазма следва извивките на пода и използва електростатичен заряд за задържане на замърсяванията. Микрофибрите привличат праха и обичайните за всяко домакинство замърсявания и ги задържат в себе си, например животинските косми. Използването им, заедно с почистващите продукти на Bona, гарантира абсорбирането на праха и мръсотията. Главата на почистващия уред е приспособена за лесни маневри навсякъде. Ако сте използвали почистващата кърпа на сухо, то отстранете замърсяванията от нея, изплъкнете я с вода и стискайте я добре преди употребата му с почистващите Bona продукти. Втората стъпка.
След като сте почистили с прахосмокачката и леко сте намокрили почистващата кърпа, сложете я на пода ето така и я залепете към дръжката. Сега леко напръскайте мястото за почистване. Напръскването е важно, защото директното разливане или нанасене на течности с гъба е вредно за пода. Водата може да проникне в отворите и да разруши покритието и дървото. Сега сте готови за последната стъпка. С движение напред и назад почистете пода си. Завършете една част, преди да продължите към следващата. Когато кърпата се преовлажни, изплъкнете я, изтискайте я и продължете да чистите с почистващия продукт Бона. В противен случай може да се причини увреждане. Ето е истината за цената. За разлика от кърпите за еднократна употреба, които са скъпи и трябва да се сменят постоянно, микрофибърната кърпа може да се пере и използва отново. Може да я перете повече от 300 пъти. Но не използвайте белина или омекотител, те ще намалят почистващите характеристики на микрофибъра. Ето го резултата. Бона елиминира трудната работа и донася най-доброто за този пот. Може да вземете и допълнителни мерки, за да удължите живота на вашето подово покритие, като запомните тези правила – прави-не прави. Не позволявайте натрупване на прашинки и нечистотии. Не чистете пода с мокра кърпа. Режете ногтите на домашния си любимец. Не ходете по пода с високи токчета. Не използвайте восък, маслен сапун и други препарати или вода и оцет върху вашия дървен под. Те могат да оставят химикали, които да възпрепятстват бъдещото лакиране. Използвайте само продукти на Бона Хикс. Чистете с прахосмокачка редовно. Отстранявайте петната веднага, използвайки Бона Кейър и кърпата за почистване. Почиствайте с материалите на Бона поне веднъж на 2 седмици, а най-добре всяка седмица. Поставете килими пред и зад входните врати с цел поддържане на прашинки и мръсотия и използвайте пътеки на местата, където се движите най-често. Поставете предпазни капачки, като тези върху краката на мебелите. Поставете подложки за събиране на водата под растенията, за да предотвратите водните петна. Поддържайте постоянно ниво на влажност. Високата влажност или изсушаването на въздуха в помещението може да предизвика раздуване или свиване на дървото. Ако лака изглежда матов или износен от постоянното движение или от погрешен тип на поддръжка, го подновете с Бона Рефрешър, преди да се е появило голото дърво. Освежителят ще възстанови и усили блясъкът на вашия пот. Става бързо и лесно, като използвате тези нетоксични и висококачествени продукти за поддръжка и апликатора. Просто следвайте тези стъпки. Уверете се, че сте затворили прозорците и вратите, за да намалите потока на въздух. После, както преди, почистете с прахосмокачката, изметете или почистете пода с сухата кърпа. След това почистете пода внимателно с почистващия препарат Бона Кейър и леко навлажнената микрофибърна кърпа. Това ще осигури чистота на пода и замърсяванията няма да се смесят с освежителя. Сега отстранете кърпата от основата, леко я навлажнете, изцедете я и я сложете върху уреда. За по-добри резултати използвайте специалната апликаторна кърпа. Разклатете освежителя няколко пъти преди да го отворите. След това го нанесете с вълнообразни движения на пода и работете върху малък участък. Разнесете го така, уверявайки се, че покривате навсякъде, следвайки формата на дървото. Повторете този процес върху следващият участък, докато не покриете целия под. Преди да започнете да ходите по пода, оставете освежителя да съхне около час. Ако искате повече блясък, изчакайте 2 часа и нанесете втори пласт от освежителя. След това изчакайте 24 часа,
за повече движение или поставяне на килимите и мебелите. И това е резултата. Мери Карлсън използва Bona System повече от година, а наскоро е използвала и освежителя. Винаги ми казваха да използвам вода и оцет, за да почистя пода си, но той изглеждаше без блясък. И тогава открих Bona System. Разликата бе удивителна. А с освежителя пода изглежда като нов. И точно като тези красиви подове, системата Bona ще подобри и удължи живота и на вашия под. Въпреки това, вследствие на естественото износване, ще се наложи някога да обновите покритието на пода. Когато това се случи, трябва да се свържете с професионалист и да поискате екологичната система на Bona Hicks. Елиминирайки праха и токсичните газове от процеса, Bona System предлага най-удобния, чист и безопасен начин. Използвайки високомощни прахосмокачки към оборудването, системата на Bona отстранява безпроблемно праха от вашия дом. Постигнете красота и дълготрайност без вредни миризми и без да се налага да се изнасяте от къщи, чрез нанасенето на нашия траен лак или Bona Traffic, най-твърдият и траен лак, или Bona Mega номер 1, лак на водна основа, или Bona Spectra, икономичният вариант за дома. Нанасяйки нов пласт, преди лака да е напълно износен, ще възстановите красотата и устойчивостта без нужда от циклене. Системата на Bona Hicks работи еднакво добре за нови и стари подове. За да научите повече за системата за почистване на Bona Hicks, свържете се с наш представител, който е най-близко до вас. Доверете се на компанията, която повече от 80 години предоставя най-висококачествените продукти за поддръжка на дървени подове Bona Chemi.